No senior. Окна. Не. Стреля си. Нок. Още един нок. Та пушвам, изчакай. Да пушвам от дясно. Деца, сякаш ме стреляш, ако не знам. Аз пушвам. Има са пред нас. Това трябва да се краси. А, видям го, брат. Аре. Мога да го целя. Не мога да бъде. Още го пуши. Трима са тук. Стрелят му. Нокна го смол, тук има много хора. Не. Защо винаги ме ела? Този е давай. Някаква кола към мен? Е, лад сега пък. Няма покрай мен. Много разпочва. Пред мен на скла, на скла тук, Дани. Вече аз лут. И аз лут. Те са май да... Е, там чече един. Това е друг, това е друг. О, тук, тук, тук! Полазат нас. Преме. Преме на дърво. Абе, лодка дясно на вас. Лодка дясно на вас, Гили. Тук, на жил. А то къв е играч? О, най. Двама са на Орен. Един едно. Те играят се едно са заедно, мако. Ай, че се долу ще играят на нас. Ти че един нодалеш? Какво се вляво му? Ти убили ли я си? Горе на втория етаж. Убил! Нони! Средата. Горе го. А, те са двама. Мале, мале. Аз съм дед. Ляво, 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 пред мен, бомба. Да, бе знам. Да, с помпа. Един хит, нок. Саш, дойде ви го открадна. Ще на път. Осен. Има още един, да. Out west. Не можа да повярвам, че се намери поп. Нокнах един от колата, ето. Другия ударен на шак. Кой не е? Вътре, чакай май. Влезно на врата. Ударен е, той е нокна. Лад, как го нокна? Път, чак, аз ще стрелям, ме. Не, не, един път. Ах, не ми ги успявам. Нокнах един отстрани на зелен. Да, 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 още и мост. Но довърших един. Аз имам някой друг на цели, не съм.
лъжната моя. Първо почвам да помача, да се кача на стената. А покра. Шут към нас. Нокнал главчак. Майк. Абе брат, тук ме знаш. Умря това при мен. Един нок. Трима са горе, трима са, трима. Два нока, два. Колегно. Омага, бър. Постоянно ни благодарят за всичко. Той е силно горе легнал. Ами аз това си помислям. Абе, ао мага, гили, гили, гили. Ех да еба. Окей, аз въобще не гледах земята. Бит при мен си фолям граната си, Роза. Добре, дай на зелено заби тога. Няма да правите нищо по-хубаво, умира. Нокнах на синьо. Кво правим? Усрадат. Тука, тука, давай, долу, долу, долу. Ева, аз тук ще умра. Така бе, нали имало човек тук, а то... Вщупене, вщупене. Ми да, ама някъде изчезна. Ари бе, забивайте ти бе, по пуци. Сериозно няма да дойде. Така, за да не забива. А, да не забиваш. Ето това ме убива. Човек на ме, о, мога че ме стреса. Колко са там? Май всички са там, не знам. Седем човек. Един е излязъл. Наляво ти че. Ох. Колелото са. Я уби го, бе. С 590. Абе, е. О! На теб двама, последните двама. Ево? I'll be back. Един я падна на мене. Ударен един. Един е нокнат. Другият ударен боди. Надам да няма него и зад нас и да ни бейтва просто. А да вие трябва да кажете. Други не стрелят. Над вас, над вас, над вас, над вас. Как така над нас? Е, тука. А, мерси, че ми казахте, че ми пушват него.
Много се ударя. Е, там ударих им синьо. Той падна от синьото. Брат, какво се случва? Това брат ме спами да си яда майка. Ей го е, вие се сочка брат, аз ви казах, че вие се. Е! Аз помислях, че той е ето. Мотор, мотор. На скалата един също. Пред мене. Нокна този я. Не знах, че и тука гърм от бензо. Дясно един. Марка. What? Окей. Okay. Ях, че не е гръмната, брат. Найс. Nice. What? Опа. Крей, крей, крей. Е, брат, той не е сериозно. А, ляво, ляво, близо. Над него има други, той ги дебнеш. Ми то бате тука, не знам къде отиде. Моля, тука бях нокнал един отпред. А, човек, защо всички целят мене, ме сършиха хиловете? А, тича отпред да го дига към нас. Пред нас е точно след реди. О, не! О, не! О, не! Брат, сериозно. Не мога да се съберем всичките. Къде бе, мажор, паси го? Ясно, един нокнат е там. Аз помня, че аз само че го ударя, ти го нокваш. До нокът е жив, нокът! 280! Знаете колко не е за... Гранати идват пак от там, 300. Колата гърми. Колата. Тича пред нас един фри и те не го стрелят на оранжево. Добре бе брат, защо не го стрелят наркомани тъпи? Кое бе? Не бе Санчо, не излезе. Не пиквай, защото се стрелят отдалече, тия са наркомани, виж как те имат, виж как те имат. Умре, пана го. Виж как те имат бе копеле, защо не ги стрелят тия букуци? Маджоров е сели. Уааа, какво е това място? О, пред нас, пред нас на хом. О, о, един е. Давай, давай. Давай. Окей, е тука на скалата една. Да, да. Не падай, не падай. Сиктир. Да, два асист. Да, един е с белата мечка, е горе. Ага, чакай, чакай. Ай, да. Давай. Това е втори нок на това, той умре. Едната ме ясно, ясно. Хора, а, помош. Даран. О. Асист, асист. Аз пушвам от дясно малко йолувам. Двама на ме синьо, синьо. Тръгват с кола. Ти е пред нас. Пре мен е. Маджаро е до мен. Помощ. Не мога ви помагам. Нок. Къде е да те бе? Би. Към вас кола бе, хора. Това се метна на синьото, брат, морето. Добре мен, Маджаро, убиваш. Найс. What? О, шит! А, докъде? Трах, и он трах. Ооо. Аха. Три, три. Ооо, аз умрях и аз съм лек. Аз съм сейф. Е, дропвам ти един единствения. В момента ще видят, ако пиек. Солото, викс. Виждаш го. Умре. Граната фърнем. Стрелни нача да го уби. Флашвам ти. Флаш един. Гледа нача.